Каква е най-голямата тайна за манифестирането? Да желаем, да искаме всичко и да вярваме, че вече имаме всичко. Дръжте двете нива на съзнание заедно като едно. Всеки ден изграждайте своето желание и копнеш за цялата пълнота, която съществува. И същевременно не се съмнявайте. Вярвайте, че всичко, което желаете, вече е напълно проявено. Опасно е да имаш желание и да чувстваш липсата на това желание. Защото липса вибрационно привлича липса. Не се притеснявайте, че ако се почувствате цялостни, завършени, желанието ви ще изчезне. Това не е вярно. Чувството за цялост дори подкрепя и привлича вашето желание. Не го отдалечава. Пробвайте днес да отправите молба към Вселената за всичко, което желаете в живота си и завършете с мантра. Всичко, което силно желая, имам убеденост и сигурност, че вече съм го постигнал и то е част от мен и моя живот.